Искаш да станеш по-добра версия на себе си? Днес ще ти дам 7 съвета, с които ще станеш по-дисциплиниран, по-отговорен и определено ще вървиш напред. И ако останеш до края, ще има бонус съвет, който ще помогне още повече за твоето развитие. Добре дошли отново в каналът ми. Аз съм Мирела, за тези от вас, които не ме познават. Ако сте нови в каналът ми, абонирайте се, да се развиваме заедно, да си помагаме, да се подкрепяме и да учим нови неща. Извинявам се предварително за гласът ми, просто съм болна от няколко дни, но много ми се искаше да снимам това видео. Мисля го от известно време, пиша сценарий от известно време за него и просто си казах, че днес е дошло времето и ще го снимам, каквито и да са обстоятелствата. Съветите, които ще ви кажа в това видео, са изцяло тествани от мен. Аз ги прилагам в живота си и откакто го правя, се чувствам много по-добре, много по-дисциплинирана, много по-енергична и наистина промениха живота ми. Първият съвет е изграждане на сутрешна рутина. Това е нещо изключително важно, което аз много дълго време не осъзнавах. Това нещо променя страшно много като цяло деня ти. Как започваш деня си определя това как ще мине целият ти ден. Затова е много важно да си създадем някаква рутина. Моята, например, ставам, пия глътка вода, задължително оправям леглото си. Това е нещо супер важно, което по принцип винаги съм си го правила, просто защото обичам да ми е подредено, но е много важно за хората, които са разхвърляни, неподредени, да започнат да си правят такъв навик. Не поглеждайте веднага в телефона, отидете, измийте си зъбите, оправете се, отделете време за себе си, прочетете книга. Или аз, например, се погрижвам повече за лицето си, отделям повече време, защото това е нещо за мен изключително важно, както предполагам и на повечето момичета, но и не само, и момчетата също. Съвет номер 2. Закусвайте. Преди аз бях от хората, които ядяха по 2 пъти на ден, обикновенно, не по 3 пъти, т.е. обикновено съм избягвала закуската и направо съм хапвала нещо по обяд и след това вечерта. Но откакто започна да закусвам, се чувствам много по-добре. Най-често започвам с някакъв тост, с яйца или в крайна сметка каквото ви харесва, дори да изядете един банан, пак ще е 300 пъти по-добре, отколкото да не ядете нищо. И отново това е навик, който го създаваш и после променя тотално целият ден. Съвет номер 3. Дисциплина над мотивация. Преди си мислех, че тези неща доста се доближават, но има коренна разлика между двете. Мотивацията идва, отива си, но дисциплината те дърпа напред и тя е тази, която ти помага да се развиваш. Защото ако чакаш да ти се появи желанието да направиш еди какво си, да ходиш на тренировка, да станеш рано сутрин, няма да стане. В повечето случаи няма да стане. Вместо това си създай навици, които ще те доближат към твоите цели. Обкръжението ти е много важно. Хората, с които общуваш, ти влияят изключително много. Дори да не го осъзнаваш, това е факт. Заобиколи се с хора, които са позитивни, които те вдъхновяват, които те подкрепят и които искат да се развиват, а не с песимистични, намръщени хора, които нямат желание за абсолютно никакво развитие, защото накрая ще станеш същият като тях, защото с какъвто се събереш, такъв ставаш. Съвет номер 5. Спорт и движение. Движението не е само за твоят външен вид, но и за твоята енергия и за твоето здраве. Да ходиш на фитнес, да ходиш на йога, да се разходиш в парка с кучето, каквото и да е, ще бъде по-добре, отколкото да лежиш и да спиш в къщи. Аз лично за себе си разбрах, че откакто почнах фитнес съм много по-енергична, чувствам се много по-добре, отколкото преди. Даже мисля, че го бях споменала и в едно от видеята от моята поредица. Ако не знаете за поредицата ми, някъде ето тук ще има да кликнете, да я разгледате. Казва се Моята трансформация и там споделям моите стъпки във фитнеса, как се развивам, как ще се развивам. Скоро ще споделя и още интересни неща. Подготвила съм и други епизоди, които тепърва предстоят. Но наистина, откакто започнах това нещо, се чувствам изключително вдъхновена дори. Просто толкова по-енергична, толкова по-заредена. Въобще, наистина, движението е нещо много важно. Прекъсни лошите навици. Знам, че звучи страшно трудно и е абсолютно нормално да ви звучи така. То е така. Но ще ви предам пример. Започнете плавно и постепенно. Като, например, обичате много сладко. Не можете да спрете да го ядете. Абсолютно всеки ден си взимате по един шоколад и го изяждате. Разбирам,
харесва ви, окей. Обаче, опитайте се да намалите количеството, което ядете. Например, понеделник е, взимате си сладко, окей. Но вторник, вместо отново да направите същото, опитайте се да си направите нещо по-здравословно самите вие. Намерете, например, някаква рецепта в TikTok, в Instagram, в YouTube, с която ще замените вредната захар с нещо по-полезно, някакъв друг подсладител. Направете си кексче с стевия, например, еритритол, каквото се сетите. И така правете от време на време тази смяна и, да кажем, след известно време започнете да хапвате сладко само един път седмично и ще видите, че така промяната става плавна, постепенна, но ще има видима разлика. Защото каквото и да си говорим, лошите навици ни дърпат надолу, не ни позволяват да достигнем най-добрата версия на себе си, което ние не искаме да се случва. И последният съвет: бъди търпелив и постоянен. Нищо не се случва за една нощ, няма как да го очакваме, просто наистина няма, но пък за сметка на това може да бъдем постоянни и търпеливи и нещата след време ще се получат. Ето, например, аз, като започнах с YouTube канала си казах, единственото нещо, което искам да постигна е дисциплина и да не се отказвам. Наистина това е нещо супер важно и колкото и клипчета да изгледах за това как да набереш повече аудитория, да набереш повече абонати. В крайна сметка се замислих, аз за какво го правя наистина? Правя ли го за абонатите? Правя ли го за харесванията, за гледанията? Не. Аз го правя, защото на мен ми харесва. И това е най-важното. Това е нещото, което ще ме дърпа напред и упоритостта ми и това, че ще продължавам да качвам каквото и да се случва, дори да ми намалят на абонатите, дори да ми намалят гледанията. Аз отново ще продължавам и знам, че в някакъв момент то от само себе си просто ще се случи. Затова винаги правете нещата с любов, винаги правете това, което на вас ви харесва, това, което наистина го чувствате отвътре, защото аз много дълго време не правих това, което чувствах отвътре и бях доста нещастна. Но откакто започнах този YouTube канал, се чувствам вдъхновена, чувствам, че имам какво да покажа на хората и че просто съм заредена. И дойдохме до бонус съвета, който е: обичай процеса. Научи се да обичаш процеса. Не чакай да видиш финалния резултат, накрая какво се е получило, а се наслади на процеса, който те е довел до финала. Радвай се на пътя и бъди най-добрата версия на себе си всеки ден. И се опитвай да се подобряваш. Ако тези съвети са ти били полезни, харесай видеото и се абонирай за каналът ми. Много ми е важна обратната връзка, за това напишете ми долу в коментарите кой е съветът, който ще пробвате и който най-много ви е харесал, или пък има ли неща, които вече изпълнявате и правите. Благодаря ви, че останахте до края. Ще се видим съвсем скоро. Чао и целувки!